Здравейте! Аз съм в ритуалната зала на нашето училище. Кое е училището няма да съобщавам, нито нататък коридора. Ето тук самата ритуална зала как изглежда. Така. Трябва по-бавно да движа камерата, таблета. Много приятна заличка, голяма зала, в която има сбирка на дискусионния клуб. Този дискусионен клуб преди години пълнеше тази зала до последния човек. Имало е много участници, ученици, учители и така нататък. В момента виждате обстановката колко е стерилна, така да се каже. А това съм аз, Георги Змичаев, което ако не виждате изобщо, защото сложих ръка върху камерата, това съм аз. Здравейте. И аз съм седнал, останал съм единствено дискутиращ. Да, обаче чрез тези модерни средства, технически, технологични средства, аз имам за аудитория на този дискусионен клуб в целия свят. Всеки може да дойде, да участва в дискусията. Аз ще сложа пак клипче. Дискусионният клуб вече е на път да се премести в виртуалното пространство. Няма нищо лошо в това, ние ще се модернизираме. Сега тук защо не идват хора, ученици и прочее, защото има някакви причини. Нещата не са случайни. Няма да обяснявам какви са причините, нека всеки да иска да проучи въпроса, да разбере каква е истината. Не са толкова сложни причините. Примерно учениците в момента са в час. Някой втора смяна, примерно сега е 12 часа и 10 минути, примерно вече. Втора смяна ще започне след малко, след около час. Те трябва да дойдат по-рано. Очевидно не желаят, защото да идват по-рано, защото това означава, че много повече време ще бъдат в училище. А пък тия, които сега след малко ще им свършат часовете, след 1-2 часа ще им свършат, имат 6-7 някои класове, те пък бързат да си отидат и едва ли ще остане някой, но аз съм избрал в учебно време да е това занятие на дискусионния клуб и идеята ми беше той да бъде алтернатива на учебните часове и ученик, който иска да дойде в дискусията, темата го интересува, да измисли начин, че да може да присъства. Какъв е начинът? Има варианти, да поговори с учителя си, с който има час в момента, да му каже такава тема има в дискусионния клуб, интересна. За мен бих желал да постъпихте ли ми разрешили, пък аз сам се подготвя по този учебен предмет. Виждате, това е алтернатива. Възможност да се избира и тогава учениците няма да стоят в часа по принуда, от нема и къде, а ще има алтернатива. Това е една първа стъпка към промяната, към демократизацията. Дискусионният клуб е настроен в тази посока. Да има истинска промяна, учениците да имат вече избор, свободен избор и така нататък. И смятаме, че на тази основа ще се появи личната отговорност, ще се промени коренно атмосферата в училищата, нищо няма да става по принуда, по задължение, а всичко ще става по естествения начин, по истинския, верния начин. По тази причина аз съм поставил днес такава тема. Възможно ли е да съществува или да възникне ред и дисциплина, основани на свободния избор и на личната отговорност, а не на страха, на принудата, на терора, на потисничеството върху личността. Истинският ред е този, който е основан и който възниква по един непринуден, естествен начин, свободен начин, а именно всеки индивид в дадената група съзнава собствения си интерес, съзнава интереса на групата,
познава смисъла на цялата работа, в която участва и прави всичко възможно, че да се самопринуждава. Нали, друго е самопринудата, да пази дисциплина, да има прилично поведение, държание. И така в групата ще възникне ред по един естествен, непринуден начин. Естественият начин е свободният начин или мотивация, основана на свободния избор. Аз сам съм решил и съм преценил, че за мен това е добро, че трябва да бъде така, че ми е изгодно даже, че отговаря на моите интереси. Това е съвсем нормалният начин, обаче у нас все още и в училищата редът и дисциплината се осигуряват по ненормалния начин. Ще каже някой гранчар, ти в какъв свят живееш? В днешно време няма страх, няма принуда, няма насилие над личността, няма терор, няма тормоз. И тия неща са забранени и в училище учениците се въздейства върху тях по съвършено други, по-човечни начини. Ти искаш всички ние да възприемаме образователната ни система като такава ретроградна система, а тя всъщност не е такава. Значи, един вид аз се старая да приписвам на образователната система стари неща, които са си изживели времето и един вид не признавам, че тя се е променила. Да, обаче може и да има някакви промени, но същност на промяна не е настъпила. Учениците стоят в часовете си, в учебните часове, в училище стоят по принуда, за да нямат неизвинено отсъствие. Ако един учител каже, ученици, да стоите тук само по принуда, защото ви е страх да нямате неизвинено отсъствие, ако станете и си тръгнете и ще имате неизвинено отсъствие, това ще ви създаде известни главоболия, проблеми, ще се карате с родителите или родителите ще ви се карат, класния ще ви се кара, ще ви искат документи извинителни. Става много сложна работа. Ученици, ако аз това бих го казал и го казвам на учениците си почти всеки ден, не виждам смисъл да стоят час само защото да нямат някакво неизвинено отсъствие, а не защото смятат, че часа биха имали полза, биха научили нещо, биха си изявили, биха чули интересни неща и от съучениците си, и от учителя и биха напредвали в тази съответната област, научна или хуманитарна, или там философска област, личностно развиваща, личностно формираща област, духовно формираща, възпитателна област. Никакъв смисъл няма учениците да стоят в час по принуда или поради страх от наказание. И в часа пък да се държат прилично, защото ги е страх да не учителя, нали, бих могъл да им се скара, би могъл да ги изгони, това е репресия изгонването. А когато един ученик пък се държи неприлично в час да не го изгониш, той пък пречи на работата. И сега възниква въпросът как да се реши този проблем. Повечето хора у нас си представят, че няма друг начин, освен принудата. Да бъдат заставени учениците, да внимават, да слушат. Учителя трябва да се държи атрактивно, да ги занимава, нали, да е нещо като артист, чародеец. Да, обаче учителя има една строго фиксирана работа. Той трябва там някакъв учебен материал, по план, по програма да го преподава, да прави така, че учениците да усвоят някакви основни неща според програмата. Всичко се обезмисля обаче, когато работите не са поставени на вярната основа. Ученика, който не е убеден, че има смисъл да стои в часа, каквито и средства и чародейства да правиш, няма как да бъде повлиян. И ако стои в часа само заради страха от неизвинено отсъствие,
нещата не са поставени на вярната основа. Глупаво е да разчитаме на такава една регулация на отношенията. Минало е времето, живеем в други времена, в друг век. Много хора смятат, че ако отпаднат, примерно, неизвинените отсъствия, страха от тези неизвинени, и значи този фактор по принуда да стоиш в час отпадне, т.е. възникне свободна посещаемост на часовете, щяло да настъпи пълна анархия и няма да има никакъв процес, учебен процес. Да, обаче те не се усещат за следното. Учениците, които искат да завършат успешно училището, съответния учебен предмет, да имат добри оценки, те могат да не влизат в час. Те някак трябва да решат този свой проблем с оценката, как да усвоят учебния материал, така че да получат една заслужена оценка. Ако в час смятат, че няма смисъл да се стои, ако някой ученик може сам, разчитайки на собствените си сили, да се подготви, да чете в къщи, разбира се, може да му се наложи да се консултира с някой учител. Ако това е частен учител, ще трябва да се плати съответно. Има си начин, има варианти. Иначе всеки ученик трябва да бъде поставен в ситуация да избира и да решава сам и да прецени кое е истински доброто за него. Тогава нещата си идват на мястото и тогава има смисъл. Ученици, които стоят в час, защото са убедени, че има смисъл за тях, с такива ученици се работи прекрасно. И тогава няма смисъл да се говори за принуда и прочее. Всичко протича по един съвсем непринуден, естествен начин. Свободният начин, казах, е естественият и непринуден начин. Няма ли свобода, всичко отива по дяволите. Какво от това, че ученика стои в час? Дори и да се държи прилично, но ако го прави по неверните подбуди, просто защото лицемери и се подмазва на учителя, той пак няма да слуша и стоенето му в часа. Какъв смисъл има? Ще чуе нещичко, но той няма и да се вслушва старателно в думите на учителя, след като прави театър и се държи фалшиво, лицемерно. Нали? Той единствената му грижа, че учителя да вижда, че този ученик е там и че уж слуша, а дали наистина слуша, това е проблематично. Така, не знам какво трябва да стане, какво трябва да се случи, че факторите, ръководните фактори, включително дори в парламента, които създават законите, да осъзнаят такива простички истини, че в човешкия свят, в социалните отношения, нещата трябва да бъдат поставени на вярната основа. Това е свободата и свободния избор. Каквото и да прави човек по принуда, то губи смисъла си, няма смисъл, извръщават се нещата. Опоручават се. Той може пак да мълчи, да слуша, да кима с глава, да е усмихнат, да е любезен. Всичко това е игра, театър, лицемерие. Не са истински тия неща. Най-простичкото е ученика трябва да си избира сам учебните предмети, да си прави програмата, според собствените интереси, според целите, особените цели, които си поставя. Какво пречи, примерно, ученици, които имат така хуманитарни интереси, примерно да се избират предимно хуманитарни предмети? Може, примерно, от цялата група естествени науки да им се наложи да изберат един, да речем, поне един естествено научен, така от тези природните науки, нали, предмета, примерно физика, химия, биология, поне един, а не всичките. Защото той ученик по някакви причини
причини, свои субективни, е осъзнал, че интересите му са към познанието на човека или хуманитарното познание. И такива науки, като история, философия, психология и така нататък, литература и прочее, за него са истински важни, интересни. Трябва да се развива в тази област, трябва да придобие нужните качества. Ще кажете обаче, пък училищата са специализирани у нас и учениците избират училищата, пък и трябва много кадри. В момента имаме в всички области, хуманитарни, естествени, научни, имаме активни учители, специалисти, обаче те всички са поставени в неадекватна ситуация и се занимават по неподобаващия начин, ненормалния, неестествения, неистинския начин се занимават с работата си. Системата ги е поставила в абсурдни условия. Тази система е система на абсурда. Държавно, централизирано, регулираното обучение, образование е система на абсурдите, сюрреалистична система, в която всичко е наопаки, но някакви криви огледала е тази система. Аз вече се изморих, нали, да говоря, да пиша по тия въпроси. Така и да изпитвам и неудобство да говоря за тези неща. Моето виждане е ясно и десно. Много неща съм казал, написал, направил и в не само в теоретичен план, практически. Аз тези неща ги говоря, ги правя, старая се да правя нещата по различен, нов начин, по-съвременен начин. Преподавам философия, ето в това училище. Днес имах 4 часа по етика. Знаете ли, много е трудно. Като примерно казвам на ученици, имате право, според правилника. Сега това между другото се обсъжда, трябва ли учениците да имат възможност по време на час да искат разрешение и да излизат по някакви причини там, физиологични и прочие. Но има предложение междучасието било за тези неща, за обслужване на своите биологични, физиологични причини, тоалетна и прочее, и по време на час учениците не трябвало да им се разрешава да излизат. А пък аз все пак все още се разрешава, но учителя трябва да дава разрешение. Аз пък реших, ето така, като иновация, като ново, да им кажа, ученици, как възприемате това? Вместо да ми давате обяснения и да ми казвате, да искате разрешение, може ли, вместо тази унизителност, просто вие сами преценявате, като има някаква нужда, непреодолима или каквато и да е там, дали да излизате или да излизате без да искате никакво разрешение, без никакво обяснение, без да се унижавате. Връщате се, когато единственото условие е да не вдигате шум, да не пречите. Казвайки им тези неща, и сме го правили и миналата година, и по-миналата, и сега им го казвам. Не е настъпил такъв потоп някакъв или катаклизъм. Училището си стои на същото място, не са тръгнали всички ученици да излизат, да бягат. А дали ще се върнат учениците, съм им казал, вие сами решавайте. Сега дали ще ви пише отсъствие, ако не се върне в този час, според правилника, един вид самоволно напускане часа, трябва да пишат. Това е вече въпрос за дискутиране, пазарлъци няма да правим, но аз не нося никаква отговорност, ако си напуснал часа пред свидетели, без да си напитам. Ние сме се оговорили, че няма да пита и няма да... Това е правилно. С всеобщо съгласие в групата. Това не значи, че аз бягам от отговорност, но аз не мога, не съм божество да отговарям за това. Между другото и да ме попита ученика и да му дам разрешение, да, може. Може ли да изляза? Може. Излизаш и това ученик, да речем, вместо
тоалетната, излиза на улицата и става някаква беля с него. Тогава аз ли трябва да нося отговорност за това, което е направил, или той? Разбира се, че децата, дори под 18 години, учениците, младите хора, пак са деца. Ние винаги оставаме деца за своите родители, но както и да е, не бива да бягат, да не умеят да поемат лична отговорност. Така, темата е огромна. Достатъчно, ето свърши часа. Никой не дойде, видяхте. Сега учениците вече са в междучасие, спираме.